Бившия футболист на ЦСКА Николай Цветков също. Споменах ви за Петър Димитров, Иван Скерлев и Симеон Иванов също са имена, които ситуациите. Сега опит за подаване зад гърба на защитата. Това е много опасно. Излиза обаче на време вратаря на Локомотив София Александър Любенов. Ето нещо различно и интересно в играта на Етер. Неделев бе изведен. Нямаше засада при подаването към него. Сигнал на Ивайло Стоянов. Ето го този изстрел, който е неточен. Топката след това е върната в наказателното поле. Претенции за игра с ръка. Ивайло Стоянов остава. Нямаше негов съотборник. Още веднъж положението. Трудно е да се прецени. Не мисля, че... Хубаво подаване в наказателното поле, се развива атаката на Велико Търновци. Много опасно бе това. Тази атака. По-силно бе центрирането към него. Той нямаше как да отиграе. Петър Димитров стигна до тази топ. Стоянов, въпреки претенциите на Георги Василев. Удар от дистанция! Много коварен. Топката преминава в страни от вратата. Претенциите на Георги Василев. Не е в никакъв случай. Денис Пидев направи този шпагат. Затова хубава комбинация и възможност за Етер. Велико Търново. Това може би ще бъде гол! Не, топ. Беше толкова близо до ситуацията. Сега ще видите как се стигна до това замахване. Удара, спасяването на Александър Любенов и при добавката нямаше възможност да се отбележи гол. Страхотна възможност. Чудесно отиграване на Джихад Кемил, който през смяна след малко. Възможност за Димитър Георгиев. Димитър Георгиев! Пропуск. Сега, когато червено-черните поведоха с 1-0 в сходна ситуация, успя да измъкне една безнадежна топка. Сега направи същото.